Здравейте, приятели! Вие сте с видеоканала на Техноматика Гаражни врати. Днес бих искал да поговоря за един страхотен, голям промишлен мотор на авангардния производител Nice. Това не е този промишлен мотор. Не става дума и за този 400 кг автомат. Нито за този 600 кг, нито за този 1000 кг, а за ето това чудовище, вижте само колко пъти по-голямо е от тях. 1800 кг автомат, наричащ се Рън. Рън автоматите са 1800 и 2500 кг. Ние вече имаме на склад и 1800 и 2500 кг по няколко разновидности. До сега не държахме на склад. Тези автомати бяха само на поръчка. Когато някой има нужда от такъв автомат, му поръчваме и чакаше 2 до 3 седмици доставка. Вече имаме такива машини на склад. За да добиете представа колко голямо е това чудовище, вентилирано с вентилатор за интензивна употреба, ще го премеря в педи. Значи дебелината му си е направо една педя. А височината му е доста голяма. Яка машина, повдигах го одеве, аз го качих горе на рафта. Честно казано, държах го внимателно с две ръце. Трудничко го качих горе. Тежи това нещо. Яка машина. Имаме такива монтирани, които работят от години. Няма абсолютно никакви забележки. Някои от тях са на супер интензивна работа, на много тежки врати. Спомням си една врата 10 см дебела, пълна с бетон на някаква болница. Това нещо я движи вече години наред. Доста интензивно, по няколко стотин отваряния на ден. И няма никакви забележки. Значи тази машина задвижва плавно вратата, след това се засилва с много голяма скорост и след това много плавно спира. Без никакви сътресения, типично в стила на Nice. Така, автоматите пристигат с механичен краен изключвател, но опционално може да се сложи такъв индуктивен, както е в тази серия. Този опционално е монтиран тук, иначе и те пристигат с механичен. Зъбното колело е огромно, вижте какво чудовище е. Изобщо машина, страхотна машина. Има механично отстопоряване аварийно. Някои от тези мотори са монофазни, някои са трифазни. Има и инверторни. Разбира се, инверторни е най-доброто решение, защото образно казано не се уморява при по-продължителна употреба. Но ви гарантирам, че дори най-простичкия 1800 кг монофазен мотор ще движи нон-стоп вратата, и то много тежки, много големи врати. Изпробвано е. Здрава машинка, препоръчвам ви го. За сравнение само ще покажа на врага промишления мотор какво представлява. Визуално е точно толкова голям, колкото и другия. Само че лично аз съм отварял ето тук редукторната част. Вътре има едно много голямо пластмасово зъбно колело. Как може да се направи промишлен мотор с пластмасово зъбно колело, не знам. А вътре намираме един прекрасен въздух под налягане. Ето какво представлява отвътре този мотор. Празно пространство. Виждате един електромотор, един малък редуктор вътре в тази огромна кутия. Виждате редукторчето колко е малко е там. Това е редукторчето. И за какво трябва да се хаби такова пространство? За да изглежда мотора голям и за да струва скъпо. При Nice такива трикове не се прилагат. Това цялото нещо тук е мотор-редукторната част. А в по-тъмната кутия е контролера. Ще го отворим, ще го пуснем, ще направим демонстрации. Това са моите, да кажем, първи впечатления след разопаковането. Машината е страхотна, супер, тежи много, което означава, че има метал в нея. И е изпробвана и работи перфектно. Това е за сега. Ще има по-подробно ревю на
на автоматиката. Благодаря ви за вниманието.